Здравейте! Днес ще говорим за една известна тема – даскалото. Синонимите са нещо като ад, затвор, тъмница и вместо да ме будят за даскало в 6:30, по-добре ме буди в 5:30 и да правя ето това. Става ти да бъдеш кравица, чули ме нещастник. Добре де, бабо. А най-лошото е, че за хората за 7-ми клас и 12-ти клас имат матури. Това за 4-ти клас те са лесни. Чак пак. Въпреки това има готини неща в даскало. Като например това, че се среща с някои хора, а понякога с известни хора. Те са известни твои приятели и всякакви други. И може би... Да, съжалявам за това нещо се обърка. И лично за мен най-много ме кефи изобразително изкуство, защото вижте какви рисунки правя. Оу, yeah. Да, пичо, аз съм го нарисувал, защото има моя подпис. Чакай да, ето. Също така дори бележника ми още не е готов. Ето вижте. Нито снимка, нито нищо. Чакай. Ето. А когато видя така любимата ми госпожа, искам просто да взема и това чудо и да отрежа главата. Защото вместо да излизам навънка с готини приятели и пичове, аз трябва да се даскал и да правя ето това. Химия пауър, химия пауър, химия пауър, Така, пичове, там долу в коментарите пишете кой част ви кефрено. Според мен лично е междучасието. Също ще пишете тема за другия клип. Защото аз съм тук и ще превзема YouTube. Чао! Абонати, пати!